там все понимает. Что он и там. Dar eu vou trazer a minha coisa. Колкото те даде шанс противника, бе.
пускат на някой вълк. Аз не ме забравя. Данчо Колев, като игра за първи път на мъже, игра с един поляк. Доста е известен. Обаче Данчо е хамено и остри го крещат. Върти Данчо, върти Данчо, но се върти. Поляко мина пред носа, ако беше поляко си никъде е хурката и даде леко носа. Когато се мина го чака, добре, че му викат преди, без да му върди, ще му се гладе. И мача свърши примерно 3 на 1 или 4 на 1 за поляко. Валян се издържа тогава. Същата година след 2 месеца се пада в Австрия с един руснак Панков. И не си ми взема нокаут от Чирогито.